добра среща, приятели! Днес в първата част на Фолклорна трапеза ще говорим за един от най-големите празници в края на октомври – Димитров ден. Той се чества на 26-я ден от 10-я месец на годината и е сред най-тачените есенни празници в празничния ни календар. Затова държа да си припомним народния израз – Георги носи лято, а Димитър зима. Според народните представи от Димитров ден започва зимата. Може би именно заради това в народните представи Свети Димитър е покровител на зимата и студа. Днес ще ви разкажем още за празника, но разбира се, ще има и ястия, приготвени по традиция в този ден. По-късно в рубриката Етнонаходка ще ви представим смесена група за автентичен фолклор село Егрек, община Крумовград. Това е накратко съдържанието на днешния епизод на Фолклорна трапеза. Сега, както винаги, започваме с фолклорно изпълнение. Останете с нас! И така, след това танцово въведение в днешния епизод на Фолклорна трапеза, сега следва да ви разкажа за празника Димитров ден. На този ден почитаме паметта на свети великомъченик Димитър Солунски чудотворец. Старите хора са си представяли свети Димитър на червен кон. Яздайки, от бялата му брада се изсипват първите снежинки. От тук идва и един много популярен народен израз. Дойде ли Димитър, идва и снегът. Сега смятам да продължим с музикален поздрав към именниците, а веднага след това очаквайте още информация за празника и трапезата, свързана с него.
царско Музикалния ни поздрав към имениците на Димитров ден, Димитър, Димитрина, Димитрия, Димитричка, Митко, Митра. Държа да ви подсетя, гответе се да почерпите гостите си с богата трапеза, която задължително трябва да включва курбан чорба, гювеч с овнишко или пилешко месо, варена царевица, пестил, пита с ябълки или печени ябълки, рачел, тиква. И сега, за да ви помогнем, имаме готовност веднага да излучим една от изброените рецепти – дроб чорба от село Владислав, община Стражица. Ще ви помоля да се представите. Веска Генева, село Владислав, омъжена с две деца, две момиченца. Винаги ли сте живяли в това село? Ами, откакто съм се омъжила, съм това, пък съм от габровското село Буря. Габрово, ако сте чували село Буря. Научихте ли се да готвите като местните тук? Ами, да ви кажа ли, аз смятам, че по-добре готвим от моя край, от тук, като дойдох. А сега вече как смятате? Ами, 15 години бях в детската градина готвачка. Смятам, че са доволни много хората от мене, майките. Сега ще ви изготвя агнешка супа. Така, тази агнешка супа приготвяте за Димитров ден, да, по принцип. За Димитров ден, колим агне, нали, изваждаме след това дреболийките, нарязваме си ги, изчистваме, нарязваме ги и след това вече си почваме да се приготвяме за деня, защото предния ден колим агнето, тогава си нагласяме продуктите за другия ден, нали, за празника. Сутринта ставаме рано, слагаме супата. Да е прясна. Да, да е прясна. След това си пъхаме порцийките в отделна тавичка с подправки, с черпи, пир, джожан. Завиваме ги в порции агнешко. Да, порции в олио и ги пъхаме. След това си направяме и ориз. Така.
Така. Сега да съсредоточим вниманието върху агнешката чорба. Първо, какви продукти включва? Първо включва лук, морков и дреболийките. Но първо слагам лука. Добре, да минаваме по етап. Лук доста сте приготвили. Да, то на всяко ядене е хубаво да има лук. Домашен ли? Да, домашен лук. Как във вашето семейство празнувате Димитров ден? И имате ли именник в къщата? Не, нямам това. Но си правите празника? Да, правим си празника. С голяма подготовка на трапезата, да, както разбрахме. Идват ли много гости? Приятели, семействата на дъщерите ми цялото идват, сватовите идват, нали? А тези дреболийки имат ли предварителна подготовка преди нарязване? Да, какво ги направихте? Дреболийките са, червцата се обръщат с една пръчица, нали, да могат, след това ги измиваме с сол, хубаво, да се измият. След това ги слагаме да заврат, припеняме, хубаво, нали, да се махне такната и черната пяна, дето се казва. След това и ги вадим, нарязваме ги на дребничко и ги прибираме в хладилника. На другия ден вече си ги вадим, готови както са и сега, нали? Само за Димитров ден ли правите такава чорба, да кажем, за Гиргьов ден? Да, и за Гиргьов ден също. За Гиргьов ден имам именник, мъжа ми се казва Генчо, нали? Тогава пак приготвям такава супа и... Трапезата да. Е подобна? Да, подобна е трапезата. Казахте, че по професия сте кулинар. Как се събуди интереса към готвенето? Извикаха ме тук, аз работях в Стражица, извикаха ме тук да готвя за децата. Дойдох и така. Кмета ме извика, нали, по принцип. Може се другия да не го реша, нали? Да. Вие преценявате колко? Ами, понеже имаме много... Сега тук имаме топла вода. Да, тук е водата топла. Към която ще добавяте продуктите, така поне разбирам аз. Да. Първо лука се слага. Слагаме да завари. А сега не се слага сол? Само? Сега настръгваме морковчета, да е готово и то. Ще стане голяма гъста супа. Да. Обязателно морков слагам на агнешката супа. Успявате ли да отглеждате всичко в градината си? Да, за зеленчуците да. По-трудно ли се готви пред камери? Разбира се. Моркова вече е подготвен. Да, маркова е подготвен. Чесън? Чесън, че пускам, да. Още сега? Да. За аромат така. Пък после правим в бурканчи, щукан или в някой чашка нещо, някакъв прибор. Си начукваме с оцет и малко олио и това се поставя на масата, да всеки да се ароматизира след това и да се вкуси, нали, колкото иска супичката. Та и да слагам? Да. Така. Сега мога да сложа вече и това, и дреболийките. Готови нарязани са, даже тук имам едно парченце, което не съм го срязала. Наситно са нарязани, да, дреболиите? Наситно са нарязани. Тази чорба се застройва, доколкото виждаме, има с варена, и яйца. С варена застройка. С варена? Да, с варена застройка я застройвам. Заради това ми тая тенджерка тук, с варена застройка. Така. Измина около час от слагането на първите продукти в агнешката чорба. Да, да. Сега какво следва да направим? Сега следва да сложим орището вътре, да повари, да може да стане, да се свари ориза, да стане хубав, сварен.
И да се сгъсти чорбата. Да, да се сгъсти чорбата. Това е вместо фидето. Ами да, на агнешките супи слагаме орешчене фиде. Ако е пилешка, да, може на нея. Ами след това миничко като поври, али да се сгъсти ориза да нацъфти, правя застройка от 2-3 яйца, зависи от супата колко и с няколко лъжички брашанце и кисело мляко, но тая застройка я варя на котлона и след това я изсипвам в супата и разбърквам. Да стане еднородна смес заварката на подправката и най-накрая вече като я отнема, нарязвам си джожан и магданоз и черри пипер. Сега следва да видим как ще бъде приготвена застройката. На супата, примесваме тенджерата с супата в страни. Тя е станала вече готова, орешчето е нацъфтяло. Разбивам 2 яйца с бийка. Прибавям кисело мляко към 10 яйца. По-малко от една чаша чайна. Да, по-малко. И 2-3 лъжици брашанце слагам. Така. Това го правя на еднородна на смес да стане хубаво. И след това премествам на котлона. И с черпака наливам гореща супа и бъркам едновременно. Това е може би най-сложната част от приготвянето на тази чорба. Да. Така. Тук има ли някаква опасност да се допусне грешка? Еми, трябва да се бърка постоянно. Може да се пресече. Така. Котлона е силен. Да, котлона е силен. Това се прави, за да не се пресече яйцето, когато върнете сместа вътре. В момент ще преместим тук. Супата мога да я преместим на другия котлон, да ни е по-близко. Нали? Това вече го наливаме в супата. Зарът и на сръкавица си бях взимала. Ай така. Така. Се върка активно. Да. Сега ще предстои ли още на котлона или можем да я считаме за завършена? Да, можем да я считаме, но ще сложим накрая такова. Ами махвам я от котлона, я слагам на масата и слагам малко джожан и магданозче. Има чесън, за който обяснихте, че се ползва като подправка вече при сервирането. При сервирането, да. Вече слагаме джожана и чубричката, разбъркваме леко, така, нали? И супата е готова. Хубаво ли е да престои малко с подправките преди да бъде сервирана? Да, хубаво е да престои. Аз ще ви помоля да сипете една порция чорба за зрителите. Да, може. Гъста е. Да. Благодаря.
Благодаря ви много за тази рецепта, която споделихте с нас. Бъдете жива и здрава. Агнешка чорба. Необходими продукти. Агнешки дреболии 500 грама. Кромит лук 3-4 броя. Моркови 3-4 броя. Ориз 50 грама. Олио 50 мл. За застройката. Яйца 2 броя. Кисело мляко 3-4 супени лъжици. Брашно 2 супени лъжици. Сол, магданоз, черен пипер и джоджан на вкус. Като днес вече наготвихме дроб чорба за празничната трапеза на Димитров ден, сега е време да помислим и за десерта. Сред традиционните десерти за празника са тези с ябълки. Ето защо днес няма да пропуснем да ви покажем и такава рецепта. Вижте как в град Дряново правят штрудел с ябълки и орехи. Бихте ли се представили и да кажете какво ще ни изготвите? Аз се казвам Надка Колева, на 80 години съм. И штрудел ще направим тук, да не остане. Какви продукти ще използвате? Продуктите са ябълки, захар, олио и орехи. Добре, да видим какво ще се получи. Какво следва сега? Навиваме кората. Навиваме кората и я слагаме в тавата. По същия начин.
По какви поводи, защото това е постно ястие, пък сега празници, но по какви други поводи правите такива този штруделдер? Не 40 дена постихме едно време. 40 дена изобщо, нито сирене, нито мляко, нито месо, само постни ястия ядяхме. Какви? И от куприва правихме баница, от лопуш, буза правеше майка, правихме попари, от бузата. Все постни яденето се ядяха. 40 дена ние с нетърпение очаквахме да дойде Великден, да хапнем нещо сладко. Да? И нещо блажничко. Блажничко, да. Интересно е за бузата. Сега не е така много традиционно да се приготвя в домашни условия. Приготвяше в една делва, приготвяше бузата, точно по каква рецепта и аз не помня как е правила, но през постите много ядяхме бузата, така, от бузата попара сме си правили. А от кое село, къде е характерно правенето на буза, в кое село? От Врачанско, аз във Врачанско съм родена. Село Зверено се казва. Там е родното място. А вкуса същия ли е като сегашната буза? Моля? Вкуса на домашно приготвената? Не. Друг беше вкуса на бузата на моята майка. Сега може ли да ми разкажете какво ви доведе в Дряново? А, какво ми доведе в Дряново? В Дряново ме доведе желанието да работя. Интересно. Да. Аз съм едно голямо семейство. Ние сме 4 сестри, 2 братя. Живи и здрави. Да. И нямаше поминък, нямаше работа. И така, с моята приятелка решихме и дойдохме тука. Преди колко години беше това? Много. И сега, ако ми кажете, че тук сте намерили голямата любов, 62 години. Да. Никак не е малко. Станала Дряновка, на 17 години съм дошла. И тук почнахме работа в едно предприятие, Бачки Руси казваше, то вече не съществува. И там се изкара 35 години трудостаж. В групата съм от 15 години, 16-та година карам вече. Но от малка съм почнала да пея, баща ми беше музикантен, майка ми много хубаво пееше също. На какво свиреше баща? На кларинет. Свиреше. И ние у дома много си пеехме. И майка, баба, сестрите ми, всички пееха. И като дойдох тук в Бачо Киро и там имаше хор. И там почнах да пея. И след това гледах внуци. И когато пенсионирах вече, започнах в Стринавско ехо да пея. Много обичам песните, просто съм закърмена с тях. Какви песни обичате да пеете? Така, кои ви лежат най-много на сърце? Бързите, бавните? Народните песни. Да, бързи, бавни? И по-бързички. Като идвате от Врачанско, донесохте ли тук свои песни, така нещо свързано с трапезата, свои ястия? Учихте ли дряновци на нещо свое? Ами, повечето тук се научихме, защото аз на село имах майка, баба и сестра. Три жени по-големи от мене, които, честно да ви кажа, много не съм готвила на село. Караха не обща работа, да работим за дърва, за вода, за това, нова, но малко неща съм готвила на село. Повечето тук се научихме. От свекървата? Да, не, при свекърва не съм стояла. Той мъжът ми беше отдалече. В стола там, дето работихме, там в стола дежурихме и оттам се научихме на някакво ястия. Приготвяме сега последната кура. Да.
колко ябълки настъргахме? Към 1 кг, малко повече. То е хубаво да е богато. Да. С какви ябълки по-вкусен ставаш трудела? С киселки, с сладички, сочни, по-дръпчени? По-сочнички да са, да. Едно време и с тиква ги правихме, но тук тиквите много не виреят. Повечето ябълките виреят. Какво следва сега? Сега следва да поръсим горе щрудела с олио. Обилно ли трябва да бъде? Не, не много обилно. Защото след това ще го поръсим с захар, ще го задушиме, да стане мекичък. Фурната вече е загрята. Сложихме вече щрудела да се пече. Пак да повторим за нашите зрители колко време и при колко градуса. Ами около половин час. При 200 градуса. В загрята фурна. В загрята фурна. И след като го извадиме, ще го поръсим с захар и с малко водичка и го задушаваме да умекне. А ние, уважаеми зрители, ще изчакаме, за да видим как изглежда готовия щрудел и ще ви кажем дали е вкусен. Бъдете с нас и след малко. 30 минути вече минаха, да видим готов ли е нашия щрудел и да направим финалните приготовления преди да го поднесем на трапезата. Да видим какво се е получило. Добре ухае. Какво правим сега? Сега ще го поръсим с захар. Това е един вид сироп, нали? Да. Сега ще го сиропираме малко, ще го поръсваме. Водата студена или топла трябва? Студена трябва да е, понеже студена е топъл. Започва да цвърчи. Да е студена. Колко време ще престои? Задушен. Най-малко около 15-20 минути. За да умекне? Да. И да го поднесем? Да. Това е. Ами добре, уважаеми зрители, видяхте как се приготвя. Сега въдете ли си химикалка, за да запишете рецептата. Щрудел. Необходими продукти. Ябълки 1 кг. Орехи 1 чайна чаша. Олио 1 чайна чаша. Захар 1 чайна чаша, кори за баница 1 кг, ванилия 1 брой. След като вече наготвихме за Димитров ден, сега можем да си припомним още няколко интересни факта от празничната обредност на този ден. Например, как нашите предци са гадаели за бъдещия берекет? Единият начин бил по месечината. Ако срещу празника тя е пълна, пчелите ще се рюят и кошерите ще са пълни с мед. А кошарите ще са пълни с агънца. И маняните пък вярват, че в нощта на Димитров ден небето се отваря и заровените жълтици проблясват с синкав пламък. От този ден започват годежите, сватбите и общоселските веселия. Така че днес и ние ще завъртим тук в фолклорна трапеза едно хубаво народно хоро. След него ще се видим в рубриката Етнонаходка. Thank you.
рубриката Етнонаходка ще ви представим смесена група за автентичен фолклор към Народно читалище Кирил и Методий 1952 година, село Егрек, община Крумовград, с художествен ръководител Юрий Хаджиев и музикален ръководител Митко Карамфилов. От участието си в тази годишното издание на фолклорния фестивал Еврофолк Черно море, съставът стана носител на първа награда Златен Орфей в категория автентични песни. Днес имаме удоволствието да излъчим две песни от репертуара на талантливите родопчани, плюс интервю за дейността им и родното село. Здравейте! Първо искам да ви честитя наградата, която получихте на тази сцена, на сцената на Еврофолк Черно море. Това е неговото 19-то издание. А на колко години е вашата група? Нашата група е над 30 годишна. Поколенията устаряват, млади идват, така че групата ни някъде от 30 години има. Нека да се представите. Аз съм Анка Бояджиева, самодейка съм. Юрий Хаджиев. От 40 години съм самодейка. Вие сте от Егрек. Да, от Егрек. Хайде да започнем тогава от това, какво означава името Егрек. Какво е Егрек? Егрек, той е историк, нека той да ви каже. Заповядайте. Това е една от малкото думи тракийски по происход, стигнали до наше време. Самата дума означава лятна кошара и егреци, егрек, това е истинското име на Егрек. Нека за зрителите все пак и да уточним къде се намира Егрек. Намира се в Крумовградска община, област Кърджали, и е на самата граница между Гърция и България. Какви хора живеят там? Какви преселения е имало през години? Не, населението е коренно. Така. Населението българско с мюсюлманско вероизповедание, но фолклора ни е родопски. Това е. Традициите, обичаите, почти всичко е родопско. Как се казвате ви? Боян се казва. Добре, нека да поставим, благодаря ви, сега акцент върху групата. Той вече каза, че изпълнявате родопски фолклор, но откъде черпите материала за репертуара си? Ами, стари, автентични песни. Издирваме. Нашите песни са свързани с бита, с
препитанието, почти на такава тематика са. За любовта, за труда, за... За живота. Да, за живота. Музикално как ги подготвяте и колко близо сте до първообраза на родопските песни? Стараем се да ги пеем както преди са ги пяли, но малко ги променяме, усъвременяваме. Няма начин. А диалекта? Диалекта, както говорим в момента, много изчистен диалект. Много близък до литературния нашия диалект. Самите песни говорят. Разбираем, щом всички ни разбират. Има диалекти, които не ги разбират, да. Но нашия е много близък до литературния диалект. И носиите правят впечатление? Носиите ни са от много време. От нашите баби, някои са, ето тези прабаби даже. Само това сме променили, самия материал. Да. Защото преди години нашите дядовци са ходили в гръцко, най-близко е било гръцко, Гюмрюджино, Кими. Там са пазарували, купували са си кадифе и от кадифе са ги правили тези, ние ми викаме кюстии. Но с течение на времето те са дебели, плътни, решили по-лека материя. Това е. Но всичко друго е такано, от памук. Във всяка къща ли има такава? Във всяка къща има. Сега вече не го правят, но преди нашите майки роди се женско чедо, първо му се прави. Носия. Ама каква моминска? Моминска носия. Моминската носия е по-цветна, по-украсена. Ризата е кенарена, бяла, памучна е. Аладжа. Това също е памучна, с разни декорации. Пристилката задължително е червена. Няма никакви орнаменти, с едни шарени рисни. Това е шареното, което. Нашето е червено, синьо, бяло. А бели са чорапите. Едно време обичали са много бялото. Нашите хора са свободни. Свободолюбиви хора. Затова са били по егреците. Там свобода, горе. Сега имате ли егреци? Гледате ли овце? Нямаме. Нямаме. За съжаление нямаме. Има отделни хора, които... Изискванията сега за кошарите и не могат да ги покриват нашите хора. Винаги сме били с бяло заболени жените. Добре, радвате ли се на тази награда? Как я приемате? И очаквахте ли? Разбира се, че се радваме. Работихме за тази награда, очаквахме. Ние сме група, която сме сериозни. Много репетиции, уеднаквяване на гласовете, за да стигнем до тук. Ходили сме на много състезания, ходили сме в Банско, ходили сме в Копривчица, ходили сме в Рожен. Където чуем... В да. Където чуем там сме, където сме поканени, разбира се, на местна също, на общинско ниво. Благодаря ви много за това гостуване и тук на Еврофолк Черноморе. Честитя ви тези отличия. Продължавайте да пазите фолклора на Родопа планина и когато имате възможност, заповядайте, разбира се, отново. Благодарим ви и ние. Винаги ще сме. Благодарим. Oh.
вървим към финалните минути на днешната ни среща. Следва хубава фолклорна композиция, с която ще поставим финала на този брой на фолклорна трапеза. Погледайте, попейте и се повеселете! И не забравяйте да бъдете наши зрители следващата седмица. От мен и екипа на предаването за днес, довиждане! Белые и червей.